Жени, моите кокошки си имаха много да сасат. Извънредни новини малко. Извънредни новини от Ягодовски вести. Пак ли някой си изпусна прасето в канала, ма? Не, мадонке. Ягодова културна столица на фолклора от 27 до 29 юни. Гответе се, идва фолклорен ураган. Пак ли ще дойде она, дето мислихме, че е гръмна бойлера, ма? Стъпана ли ма? Стъпана. Петък, 27 юни. Почваме с местни фолклорни групи, а вечерта оркестъра на Ангел Ламбов и приятели. Тогава бастуни ще хвъркат. Помниш ли миналата година? Сик си хванала на хорото, изпуснала си зъбите от тревата, ма? Тогава се оживи много селото, ма. Като сватба стана. Голям празник ще стане. Голям празник. 28 юни тровско надиграване и надпяване. Конкурси, жури, изпълнители от цялата страна и ансамбъл Тракия. Свичи и да свянат. Няма толкова да ми се радва душата, ма. Миче много хубаво свират и пеят, ма. След конкурса оркестър Марица ще подхване право хоро и ще ни дигне всички на крака. Боже! Ми тогава 3 дена няма да мога да слеза от кривата, ма. На 29 юни арт-фестивал Тайните на Бабен Таракла ще има песни, танци, занаяти и душа пълна с България. И да не кажеш, че баба Ванчи ще дойде с нейните 7 тирлици. Тя не може да конкурира в финала. Ще пее Пепи Христозова. За нея една песен пее много хубаво. И аз трошията си обърках, ма слага и сол, слага и вода, слага и оцет и накрая зимата една ракийка не можах да пейна, ма. Ти много се вълнуваш, бе. Тя много хубаво пее, ма. Ягодово ви чака. Елате да си повеселим заедно. Ние сме тук. А вие?